Поради липса на места в държавните детски градини и ясли, все повече родители прибягват до варианта частна детска градина или ясла, въпреки по-високите такси. Екипът ни се разходи до най-близката детска площадка, за да направим проучване, вярна ли е информацията, че и тази година голяма част от софиянчетата ще останат извън държавните забавачки. Родители и баби заявиха, че проблемът продължава и търсят различни начини за справяне с ситуацията. Няма детски градини достатъчно за дечицата в София. Те са повече явно от заведенията. Така е. И баби, и дядовци ще се справяме. А родителите мислили ли са, ако не бъде приета и до година, за частна детска градина? Ми частна вариант е, въпрос на възможности финансови. Иначе вариант. Но те варират, знаете, че от 500 до 1000 лева е таксата месечната, така че проблем за много семейства. Проблема е, че много хора идват в София. И е нормално да има проблем. По-скоро трябва да се направи така, че да има достатъчно работа в другата част на страната и хората да могат спокойно да се гледат децата. Ако не бъде приета в държавна детска градина, мислили ли сте за частна? Ами... Доста хора прибягват вече до този вариант. Ако се наложи, да, бих я записала и в частна. Малката ходи ли на детска градина? Не, не е приета. А на колко годинки е? Годинка е 7. От кога сте пробвали, от кога сте я записали всъщност в системата? След раждането. Веднага след раждането. От бебенце? Да. И все още не е приета? Да. А мислили сте за частна детска градина? Ако не стане с държавница, да. Пред камерата на канал 3 Румяна Петкова, която управител в частна детска градина в столицата, заяви, че през последните години все повече родители търсят тази алтернатива. Госпожо Петкова, като управител на частна детска градина, с какво впечатление сте през последните години? Увеличило ли се търсемостта от майки и бащи към частните детски градини предвид това, че държавните нямат места? Да, има увеличение и търсене и другото го има. Стоят при нас, просто докато им излезе в интернет, че детето е прието и така. Те са благодарни, харесват им, отиват с така едно неспокойствие. Някои се връщат, някои не. Да ви кажа, трудно име, общо взето. На никой не са излишни тези 390 лева, въпреки че моята такса е най-ниска. Но когато е за доброто за детето, нали знаете, всичко, което правим в този живот, го правим за нашите деца. Очаква се и в други големи градове на страната хиляди деца да останат извън класиранията.